Трябва да видим сега кой е бил най-послушен тук. Нещо са написали. Трябва да видим сега. Яна. Къде е Яна? Яна Перева. А, Яна. Ти ли си Яна? Янеш сега? Янеш? Я сега да видим тук. Катя. Къде е Катя? Я сега Катя кажи едно стихотворение на дядо Ковеч. Песничка ли знаеш? Има ли микрофон за певицата? Има. Я? Той ми носи дар голям, че си знам, той ми носи дар голям. Браво! Завените бутушки, копва дядо Маз, дечица веселушки се надъся една удава си ще има на всички 8 на новата година е помнили още. Браво! Боби! Кой е Боби? И аз сега какво ще ми разкажеш? Той ще ни спее песенчета, нали? Да. Я да чуем. Ей, това е любимата ми песен. Благодаря ти. Чакай ти, коя е? Чакай, има още. Боби! Чувалчето си забрави. Ще ги носиш ли всичките неща? Да. Дай, да ти помогна. Я. Ела. Я да видим сега тук. Марти. Малки бал. А, ти ли си Марти? Ама аз искам песничка. Айде стихотворение. Сурвакаме, идваме с Дряновица яка, да сурвакаме този клас и добрия дядо Мраз. Сурва, весела година, труд и радост да ти измина. Тук пред вас сме сурвакари, ваши верни добри другари. Браво! Сурвачката точно е. Ще вземеш една тояга и ще сурвакаш с държави. Тук един младеж с друга скрижа. Кой е това? Е, пише тук, мая. Я да го видим, бе. Ти сега какво ще? Червените бутушки потопа дядо Мраз. Речи се веселушки, шината сляпа нас. Подаръчни ще има от всички от сърце. За новата година ще ушки на куце. Какво песничка разказала? Я? Готвите ли?
В момента се занимаваме с балони, обаче голям готвене ще падне усещане. Имам щитка, можете да ме ударите. Дай на Боби, той ще се справи според мене. Имам си щитка, можете да ме ударите. Виж, куйка, виж. Виж, вижте как се не си добър шофьор. Трябва някой да е много не,